едно време самото общество е живело в някакъв супер стриктен ред. И имало е неща, които са били недопустими. В момента няма недопустими неща. Това между другото може да би използвано за реклама на България в света. При нас няма недопустими неща. Там, където хората виждат разруха, аз виждам бели платна. И като цяло винаги, като съм си, дори и с рейси, и с каквото и да е, като си идвам в България, само като ми на границите, като ме посещат в портали, като от всякъде, нали, изоставени полета и какво ли не, мен това по-скоро ме вдъхновява, отколкото да ме депресира. Съм такъв, ооо, нищо няма да стане. Ами по-скоро съм такъв, ооо, с тия неща, какво може да стане наистина. В канала съм учил. А ти как заминава? Ами с майка ми и сестра ми, с семейството си. Така. Пакетно. Имам прит, да, семейно, общото имигрирахме там. Това е от съвсем скоро, ние така работното пространство, студио. Аз не обичам да му казвам офис, защото просто само като чуя офис и се натоварвам и се изморявам от думата. А пък и той студио не е точно. Общото в момента е малко съмнителна работа. Аз примерно мисля, че ако дойдат полиция, ще усъмнат празни стаи с компютри. Какво става тук? Може би е редно също да спомня, че носа червено, защото много ме кефи, не защото съм от ЦСКА. Защото наскоро щяха ме пият. Близо до Константин Величков. Но аз ги запомних. Едно от нещата е, че в едно от големите фирми доминира една имитация на корпоративна култура, която е супер изостанала и се научи гледаш някакъв ситком сериал от Нью-Йорк 92-а. И хората си повярвали малко или много и се правят неща, които са адски шаблонни и те си сурова индустрия, те си просто чист бизнес. Това, което нас ни движи е това, че ние не сме бизнесменчета. Ние също сме, всичките произхождаме от продукция. Това, което ние специализираме, го правим от желание и от кеф и защото това ни се прави. Ние, ако искаме, може да правим други неща, но това на нас ни се прави, го правим с желание. И с това го развиваме на базата не толкова в каква посока ни движи пазара и цифрите и акциите и бла-бла-бла. Нас ни касаят много повече user scenarios. По-скоро ще кажа на български интернет, че трябва да се отпусне малко и това е. Нищо повече. Просто трябва малко да се отпусне и да прави нещата с повече желание и да няма такива неща като аз съм девелопър и програмист в едно и флашър и не знам си какво, защото това сме го видяли. Thank you very much. Защото най-лесно нещо е да се заблуди човек. И наскоро аз попаднах на случаи, които намерих с момчета, които е така казах, нали, о, те имат страшен потенциал, супер, супер. И много се увъртяли и, попадах в една система, където е такова 9 to 5, задоволяваш се там, вярваш, че като клиентите са доволни и някакво това е, от тебе не се изисква повече и такъв. И просто живееш такъв и просто сменяш телевизора и някакви такива неща, нали, което е супер, според мен, зациклива работа. Ха-ха, гача. Честно ти кажа, надявам се остана наивен цял живот, защото от наивността просто наивността говори за това, че си смел и че нямаш страх. Което за мен е супер окей. Проблема на капитализма е, че той дава избор, а избор не е свобода. Свободата не е много неща. А иначе свободата, честно казвам, за мен за момента е била, а това да може човек да се откъсне от всякакви рамки около него, като време, граници, бла-бла, неща, които съжалявам, че трябва да го кажа, обаче ние сме си ги измислили. И не получаваме нищо от това, не получаваме нищо от бруталията, реално. Между Пакистан и Индия има конфликти нон-стоп. Не се спирали. И това нещо се случва и единството, което му помага да продължи да се случва, е, че то остава изолиран. Доволно изолиран. Защото, примерно, Бритни си изпуснала бебето на глава. Майката. Пак е. Те го завържа някой вече. Има много хубаво тиксо, може да изпратим от София. Ей, айде изпратим на Бритни жълто тиксо София Design Week. Да си залепи бебето. И тя ще каже, what, Bulgaria? Is that a restaurant? Do you guys have like a little kindergarten? Because I have this, what you call it? Child, infant, and he doesn't like smoking. Бритни. Да ти го нащ, а в старата чщ. Ало,
Мръзи сърмата, със писашка, заливаю гората. Водолата, мръзи сърмата, със писашка, заливаю гората. Има идиотски предавания, защото има кой да ги гледа тия идиотски предавания. Защо не искам да се махна, примерно, да емигрирам от България? Ами, защото сме много по-импровизирани типа от тях. Много хора като тръгнат да обясняват колко е добре в Германия, или колко е добре в Белгия, или в Лихтенщайн, рая на пенсионерите, или на не знам всички хора. Много се дразня, защото те като кажат добре имат предвид подредено. Добре за тях значи подредено. Е, какво е хубавото на подреденото по дяволите? Те там върхушката тия, от които се оплакваме, те според мен постигнаха голямата си цел ние да се отвратим от политика. Защото тук политиката е мръсна, защото пък също политиката е той, което прави нещата. Пускат ти такива нивни, с които да свикнеш, че убийствата са нормални, че корупцията е нормална, че свикваш и претърпваш, че ставаш един тъп скот. Те го постигнаха той нещо, за той хора, изключете си телевизорите, струшете ги, продайте ги, изкупете бира с тях или книги. Всички в парка до един, друсаме и пием джин, и всех той ме кис кръка, пееме си ги и така. Всички ги гляда за скобрата, всички ги гляда за скобрата, всички ги гляда за скобрата, всички ги гляда на мезета. Пееме на закони, пасето се седа, бокио какаве не са лино, защото всички чекета за копелета. Обаче те успяха да постигнат целта си, ни да се, да не се интересуваме в политика, да мислим за мръсна дума, ама тя не е смисъл, тя променя нещата по дяволите и не може да участваме по политически или не чак толкова политически начин. Но ние сме абдикирали, смисъл, ние сме едни 20 годишни абдикирали хора, които могат. И нямаме извинение според мен.
Се пуши мамка им. Я загриза красотата, и я загриза чистотата, и за бързината ви я заг... Той че бан убиваш мене, пътникът. Намираме се в влака, или по-скоро в Кенефа. Единственото място, където може да пушим нелегално, без да не видя никой. Така, облегнат съм на вратата, макар да съм се опрял крака в мизерния кенеф, защото кондукторите от време на време проверяват, и така, както как си казваме пушачите във влака, кондуктора винаги чукат два пъти с железните клещи, символа така на помощта му в този влак. И когато не му отговориш или му кажеш момент, той се вади клещичките и започва да те отключва. И може да фани. Или по бели гащите, или по цигара. Значи, които тръгват на път, много важно е да знаят, че трябва след като мини кондуктора и полицаите. Защото в кенефите се крият нелегални пътници доста. И също, ако не са минали през това време, не са огледали целия влак, нищо чудно да влязат и пак да останеш по цигара. Желателно е винаги да си носим бира. Независимо дали обичаме или не. Значи това е един момент, в който оправдава честото хорене до туалетната. Както знаем, бирата има и такова свойство. Другото което е, значи една цигара се пуши средно между 3 и 7 минути, едно пикане между 2 и 3 с миенето на ръце, така че някак си трябва да направите бързо да се... Трябва доста бързо да се пуши, а иначе съм чувал съм истории много весели. Един кондуктор всъщност, леко пийнал. Отиваме ние на Пловдивската гара и аз го питам, бе, колко е престоя тук, има за три цигари време. Аз го питам, добре бе, как ти казва това за първи път, толкова голям престой има на Пловдивската гара, той казва, машинището е наш човек. Машинището е наш човек, кара по-бързо, за да имаме по-голям престой на гара. После дойде и ми каза, аз почти бях заспал, дойде и ми каза, на Нова Загора живем още 10 минути. Колко е престоя? А, има време. И вие май имате проблеми с стомаха. Крайно съм възмутен от това, от тенденцията да се забранява пушенето изобщо по обществени места. А то това се налага от Запада. Даряма там във влаковите не смърди на пот от миналото лято. По седалките няма трухи, всяки там обелки от чесън глупости. Да не говорим, че в тунелите винаги има светлина. Някак се на Запад забраната за пушене някак се свързва с обстановката. А тук явно не сме дорасли за непушене във влака. Отяквани са как пушенето е вредно и всичко останало. То може да е вредно,
Ама аз няма да откажа цигарите, защото ми забраняват да пуша някъде. Ще ми кажа, защото са вредни. Аз искам да се извиня на всички непушачи. Защото някак се... Супер грозно изглежда отстрани то да имаш зори да влезеш първо в един смърдящ кенеф и второ целия опушен на цигари, обаче просто искам да ме разберете, нямаме друг вариант. Аз просто искам да направя както се беше. Значи първо бяха бета за пушачи, никога не съм пушил извън тях. После беше вагон, един за пушачи, никога не съм пушил извън него. И сега като забраниха, обещавам никога да не пуша извън кенеф. А всъщност аз използвам само кенефите, които са от едната страна на влака. Тоест там, където потока върви навън към купетата, тоест да не се умерисва. Вие може да използвате другия. Другия не е добре за пушене цигари, защото му отърфана. Ето виж цепки във вратата. И ако върви нататъка, потока ще излезе и някой ще подрежи. Искам така да поясня за предвластите, че това не е дим от цигара, а просто студено времето ви. И се запара от устата. Да не излезе, че сме пушили във влака. Надявам се да съм бил полезен. Защото това наистина е нещо, което трябва да се подмени с пушенето във влака. Това беше. Язък ви за красотата, язък ви за чистотата и за бързината ви язък. Той чебан, убиваш мене пътникът. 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 Вярно, колегите може да играе пред чуващи. Малко трудно се играе първенство пред чуващи. Чуващите са много силни и много голям отбор. По принцип, глухонемите може да научават пред чуващи как се играе по футбола. И това е. До година, ноември месец, ще бъде европейско първенство в Швейцария. Не знаем какво ще стане. Дали ще успеем за първо място или... Дано ще успеем в Швейцария да стане първи. Наши момчета ще спрява много добре, много е стабилен. И... Дано ще успеем за европейско. Преди две години световно станахме пето място. Беше много труден матч. Никак не е лесно. Според мен е... Все пак световно беше много хубаво. Украинците стана първи. Така че не можахме да стане европейски световен шампион. Все пак до година ще станем европейски шампион. Това е. Искам да стана най-добрия вратар. Никога няма да се откажа.
са чершафи. Само мечтател, а по моите мечти ток няма. Аз вярвам, че човек е създаден и толкова да обича и да мечтае. И толкова с майки и бащи ние си знаем, не ни сърете толкова жестоко. Нека поне маничко помечтаем и толкова, преди да дойде сметката за тока. И толкова, майка, с истина съм само мечтател, тако в моите мечти ток няма. Аз вярвам, че човек е създаден и толкова да обича и да мечтае. И толкова, къде загубихте крилете си, къде загубихте крилете си, къде загубихте крилете си, остана само перошината, къде загубихте крилете си. Остана само перошината, напахана във възглавници.